да ви разкажа малко за себе си, да чуя от вас за вашите проблеми, които вярвам, че срещате във всекидневието си, и за това как общината и бъдещото управление на общината може да бъде полезно и да направи живота ви по-лесен. Няколко думи за мен. Роден съм във Варна. Учил съм в математическата гимназия. Завършил съм ВИНСА със специалност стопанско управление. От 16 години се занимавам с агробизнес. Започнал съм от най-ниското ниво на кариерата, за да съм днес управител на една от най-големите групи в сектора. Занимаваме се с зърнопроизводство, с търговия на зърно. Имаме малко преработка. Работим много с фермерите, предоставяме им финансови, консултантски услуги. Във вашата програма пише подобряване на средата. И аз точно за това ще се спра. Но за да се подобри една среда, най-важното условие е да се създават условия, както го казахте, за един нормален живот на инвалидите в града, да имат възможност да развият своите заложби в качества. На първо място, понеже сега навлизат в нашите проблеми, е трудовата заетост. Чрез трудовата заетост ние решаваме основни проблеми в нашия живот и ставаме самостоятелни, пълноценни граждани, които си решават сами проблемите. Тук огромна роля изиграва социалната функция на труда. И аз, понеже ще засегна доста проблеми, ще бъда, така ще ги поставя телеграфно, няма да ги разработя. Ако желаете, в едно бъдеще можем така да седнем и да разсъждаваме върху тях. С нищо необяснимо е как така само 2 линии. От 10 години поставям този въпрос. Да пътуваме по цялата градска мрежа безплатно. И се решават 2 линии така, както е за здравите хора. Така ще бъде и за хората с увреждания. А по другите линии, ако стане злополука, там не мислим, че може да стане злополука. Хайде да не мислим за най-лошо. Какво може да стане? Свалят хора, градска фирма, това е фирма градски транспорт, свалят хора на спирки, където много трудно биха се ориентирали. И аз сериозно предупреждавам. Ако се получи злополука, фирма градски транспорт, този, който така пострада, ще я съди. Всъщност, вие разказахте една огромна част от проблемите на Варна и те далеч не са проблеми единствено само на хората в неравностойно положение, дори на незрящите. Те са проблеми на всички варненци. Всички се сблъскваме с колите по тротуарите, всички се сблъскваме с липсата на тротуари, с неокосените треви между блоковите пространства. В момента става като една савана. Има котки, кучета, плъхове, змии, както с шегува жена ми да вземем да пуснем и лъва от зоологическата градина, че да си направим да стане истинско. Това е, ако някой иска да смисъл, ако някой може да каже защо се е случило това нещо, аз не мога да ви отговоря. Това е немърливост, това е безхаберие и липса да се решават реалните проблеми, а те са безброй. Днеска, който и да ви каже, че едно нещо е приоритетно, някой друг ще каже, че друго е приоритетно. Откъдето и да подхванем Варна, всичко е за вчера и всичко е приоритетно. Това, за което говорите за тия площи, да, те са собственост на общината и общината е задължена да ги поддържа. Но нека да кажа няколко от нещата, които набелязах като точки. По отношение на мястото не само на незрящите, въобще на хората в неравностойно положение на пазар на труда и в пазарната икономика. Много са механизмите. Първо имаме закон за държавната администрация, където се предвиждат 3% от администрацията да се заема от хора в неравностойно положение. Това задължително трябва да го въведем, защото трябва да се ограничаваме до 3%. Нека да са 5%. В една модерна работеща администрация, в която има нормалните условия за достъп, всеки, който
е готов да даде нещо на обществото, има какво да даде на обществото, е добре дошъл да работи. Другата посока по отношение на работата са облегчения на компаниите, които наемат работници в неравностойно положение. Трябва да се помисли какви са възможности за такива облегчения от гледна точка на такси и общински данъци, какво може да се измисли за стимулиране на работодателите да назначават. По отношение на вашето предприятие и по принцип на кооперациите, на производствени кооперации и на различните сдружения и на хора в неравностойно положение, трябва да се помисли някакъв вариант за насърчаване на поръчките, който не за участие в обществените поръчки, който не противоречи, разбира се, на закона. Особено в малките, в микропоръчките, мисля, че това нещо може да се регулира и с общинска наредба, за да стимулираме всъщност неща, които трябва да се купуват и да стимулираме дейността, вие да развивате дейност, сами да бъдете и вярвам, че между вас има достатъчно инициативни хора, предприемачи, които са готови да поемат това, стига да някой да им удари едно рамо, да поусетят малко обществена подкрепа. Средата, в която живеем, трябва да започнем едно поетапно. Ясно е, че няма как да стане с магическа пръчка, не можем да оправим всички тротуари и всички улици, но трябва да започнем едно поетапно и планово подмяна на цялата инфраструктура. Улиците, канализацията, отново да се отворят колекторите за дъждовна вода, защото не знам дали знаете, днес е пречистване през пречиствателните станции и дъждовната вода, нещо, което е скъпо и ненужно. Създаване на ново на бордюри, на тротуари, съответно скосени за нормален достъп към тях. Това нещо трябва да бъде направено заедно с това поетапно. В централните части на града трябва да се направят паркинги, за да може тези коли, които са днес по тротуарите, те трябва да отидат някъде. Мястото е в тия паркинги. Трябва да се създадат паркинги, възможности са много. На мястото на паркинга на общината, който днес е служебен, трябва да стане обществен, под фестивалния комплекс. Има проект под катедралата да се направят, пред катедралата, където е пияцата на такситата днес. Под училищата в центъра, под дворовете може да се направят подземни паркинги, отгоре да се изградят нови училищни дворове, нови игрища за децата. Съответно да се въведе синя зона в града, за да може паркирането в центъра да стане както му трябва, първо да няма так толкова много автомобили и да стане въобще движението с автомобили в централната част на града да стане скъпа и бавна и трудна и по този начин няма да имаме автомобили. Трябва да се разширят съществуващи тротуари, да се подменят тротуарите по дължината на всички основни булеварди. Знаете, че ги има и по Левски, и по Владислав, и по Княз Борис. Просто тези тротуари трябва да се направят. Трябва да се премахнат препятствията, които пречат, далеч не само на вас, те пречат и на всяка майка, която е тръгнала с малко дете или с количка по същия начин. Много са възможностите за работа там. По отношение на помощните средства, това е място как да се намери правилния начин на интеграцията и всякакви такива инициативи, помощните средства и в стимулиране и на, и на инициативата от ваша страна, и на талантите, които имате. Трябва да се създаде този експертен съвет, който да работи в тая посока. Няма кой друг да го каже, освен вие да го казвате това нещо. Нека вашите организации да намерят място в този експертен съвет и тези идеи да идват от вас. Лично моето разбиране е, че тези идеи трябва да идват отдолу нагоре. Моята работа е да ги погледна и бъдещата ми работа ще е да ги погледна от правна гледна точка, дали има противоречие, да намерим средствата в рамките на бюджета, с които да ги финансираме и да работим по тях. Варна трябва да е еднакво приятно място за живот на абсолютно всички в града. Диалога, обратната връзка, комуникацията с общината. Три са механизмите. На първо място това е приемната на общината. Не е въпросът кмета да приеме този или онзи, просто така. Трябва да има диалог, естествено. Аз лично винаги си отговарям на телефона и всеки, който ме е потърсил и в настоящата ми работа и в бъдеще ще може да ми намери. Но трябва да се създаде наистина работеща приемна на общината. 24-часови телефони, където да се приемат сигнали, да се дават мнения, където срещу тези мнения да има конкретни действия, да има система, по която това се вижда, да има контрол на това, което е дадено, как се изпълнява. Това е едната възможност. Другата е обществения посредник, така наречения омбудсман, при който да може да се обърне
всеки в рамките на града и на гражданите на Варна да може да потърси съдействие не само за общината, и за всеки, който предоставя обществени услуги, да може да се подават сигнали, да може да има някакво решение по тях, да се търсят възможности. Това, което горе-долу прочетох, за чистотата няма да говоря въобще. Миенето на улиците. Има ги. Изворите с минерална вода покрай морето продължават да бълват вода, която никъде не отива и за нищо не се ползва. Просто трябва най-накрая да започнем да го искаме. Има ги дори и в договорите, на настоящите договори за чистене на града, има и клаузи за миене на улиците, но никой не го прави. Аз също си спомням, като бях малък, като се качвах на 22-ката по Карл Маркс, и като минаваше дори през лятото, през отворените прозорци на миризливия Икарус, се усещаше миризмата на розията. По отношение, за да може всичко това нещо, което казвам да се случи, трябва да има контрол. Трябва да има контрол вътре в самата администрация, трябва да има контрол и на тези услуги, които се осъществяват от външни компании. Трябва да общината да защитава интересите на варненци на първо място и в тая връзка трябва да се създаде един, не просто експертните съвети, които са конкретни. Трябва да се създаде един голям обществен съвет към кмета, в който наистина да влизат всякакви хора, авторитети от най-различни области на обществения, социално и икономическия живот. Естествено и вашите представители трябва да намерят място там.